Препоръчвам частна търговска гимназия, защото това е наистина нов, интересен и добър опит за младежи. Вече на училищно ниво да видят елементи и частици от това, които ги очаква по-напред в бъдещето. Какво предложи частна търговска гимназия, нещо по-различно от масовото училище? Частна търговска гимназия ми даде спокойствие. Мисля, че гимназията също до някаква степен ми даде увереност и може би посоки. Частна търговска гимназия ми даде увереност. За първи път ходих с желание да науча училище. Между другото и това го има. Всички са много мили, подкрепящи, съученици и учителя. Има много възможност за развитие. Училището се опитва да поема участие в много проекти. Обучението е много по-различно, много повече внимание се обръща на учениците и също в кондиции, в които ученика не може да се мотивира, също от това училище спада да го мотивира. В другите училища винаги ще има учител, който да не харесваш или да не понасяш, обаче в частна търговска гимназия за мен всеки учител е добър преподавател. Хубаво нещо е, че учителите са подкрепящи и помагат на учениците. Винаги през тези години, които съм бил в частна търговска гимназия, ми е било по-леко и по-спокойно. Като цяло съвършено е друго усещането на самия образователен процес. Нали? Повечето преподаватели, които имах, те са били хора от специалността. Не просто хора, които знаят теория и просто я преповтарят, а наистина са го упражнявали. И директор на училището и други преподаватели са винаги положително настроени към учениците и винаги идват на среща, ако има някакви проблеми, ако учениците искат някаква промяна. Няма да има по-хубаво нещо от това, че сте учили в частна търговска гимназия.